които предстоят. Петя Желева от Париж ще включим. Добро утро. Добро утро, Вики. Спокойно и активно гласуваха българите в Франция вчера. 17 бяха общо избирателните секции. Една в Муасак, която не отвори заради забрана на кметската управа там. Иначе, какво показват обработените официални данни? Те дават предимство на две политически партии. Демократична България и Има такъв народ. Това са двете партии, които са спечелили най-много гласове сред българите, живеещи в Франция, като в дадени избирателни секции печели едната или другата. Конкретно за Париж ще кажа, тук имаше три избирателни секции, където се намирам и аз пред посолството ни във френската столица. 1402 са действителните бюлетини. Демократична България печели 502 гласа, Има такъв народ 291, ГЕРБ и СДС 135 гласа. В другите по-големи френски градове, където има и много българи, в Лион, Марсилия и Бордо, например, Има такъв народ събира най-много гласове пред Демократична България и ГЕРБ, като в Бордо, например, където отварям една скоба, вчера се появиха съмнения за закупуване на гласове. Там, например, ДПС е втора политическа партия с 61 гласа. Срещу Има такъв народ, Демократична България и ГЕРБ с 26 и 27 гласа. И още нещо любопитно, едно малко градче, което вчера показахме, Ансени Сен-Жерион, прощавайте, което се намира близо до Нант. Там също има много голяма българска общност. Там за първи път се провеждаха изобщо избори на страна, която не е Франция, на чужда страна. И там, например, от 57 валидни бюлетини, 27 са за Има такъв народ. Другите политически партии, БСП и Възраждане, например, имат 5 или 8 гласа. И съответно ГЕРБ и останалите по 1, 2, 3 гласа, съвсем малко. В Ница, например, където също живее голяма българска общност, Демократична България и Има такъв народ също имат предимство в изборите. А за Страсбург все още няма официално публикуван протокол. Това е за сега от Франция. Петя Желева от Париж, благодаря ти много. Отиваме към Брюксел и Антуанета Николова. И там ли традиционните партии, присъствали до момента в парламента, са наказани? Повече основните гласове отиват към Има такъв народ и Демократична България. Знае ли се това? Тони, добро утро. Добро утро, да, потвърждавам, както и в другите градове в чужбина избирателни секции. И тук по неофициални и непотвърдени данни, обаче преобладават гласове за Да, България и платформата на Слави Трифонов Има такъв народ. Въпреки че е малко трудно за наблюдателите тук да преведат някои български сдружения и партии. Иначе в Белгия изборите бяха с 50% по-голяма избирателна активност в сравнение с изборите от 2017 година. Въпреки ограничителните мерки и Великден, секциите бяха 11, в Брюксел само бяха 5, като в постоянното председателство на България в Европейския съюз гласуваха доста хора, над 1000, докато в Кралство Белгия, посолството ни за Кралство Белгия, те бяха 333. 10 000 гласа за малка Белгия е една рекордна цифра на гласоподаватели от България. Интересното на тези избори беше, че имаше малко етнически вот в сравнение с предишни години. Малко етнически вот, но много наказателен и сериозна активност. Това разбирам. Благодаря ти, Антуанета Николова. Глътка въздух и се връщаме с още живи включвания и още информация съвсем след малко. Останете с нас. Тръпката е навсякъде. Действаш, говориш, работиш, бързаш. Губим минерали всеки ден. Запознай се с Aquarius Water Plus и се зареди с 30%.